ние сме част от нещо велико. Животът не е тривиален, той е магичен, той може да бъде хубав, красив и чрез моята музика се опитвам да го покажа. Това споделя за своя първи авторски симфоничен концерт добре познатият и любим на публиката у нас и по света пианист Георги Черкин. Още миналата година се състоя световната премиера на неговата галактическа фантазия, която омая столичната публика с изненадващата иноваторска идея красивата музика да звучи в хармония с впечатляващо светлинно 3D мапинг шоу. А тази година концертът има и своето първо национално турне. Вече и античният театър в Пловдив се превърна в център на галактиката, органовата зала в Добрич затаи дъх от възторг, предстои зала 3 на НДК в София да предизвика и събере звездите. На сцената, редом до виртуозния пианист и композитор, излизат младите изключително талантливи музиканти от тайни оркестър, с които най-умишлено ги е събрала Фондация Млад талант. За космическото вдъхновение и как се съчетава симфонична музика с визуални ефекти, за каузата да бъдат подкрепени талантливите деца на България, в студиото днес ще разговаряме с Георги Черкин и Борислава Христова, съучредител на Фондация Млад талант. Добре дошли, скъпи гости, при нас. Благодарим за поканата. Здравейте и добре заварили. Откъде да започнем нашето галактическо пътешествие? От Георги ще започнем. От това, че всъщност той пише, композира музика още от дете. Ако не греша, това просто е първата голяма творба симфонична, която представяш пред публика. Да, абсолютно е така. Аз още от 6 годишен, в момента, който започнах да свиря на пиано, започнаха и моите композиционни опити. И разбира се, винаги те са били на заден план, тъй като нали, свиренето пиано е било по-важно. Но винаги във времето съм имал тази страст и дори вече като бях 10-ти клас се вих на един конкурс. Ти имаш награда като композитор, да. Там взех трета награда. Но през годините до тогава бях писал композиции за пиано, които дори ги изпълнявах на продукции на класа общо взето, което нали, рядко се случва нали, някой дете да представи своя композиция. Но аз някакси съм го чувствал, че това си е част от мен и дори съм си мислил, че всеки, освен че свири и композира, но се оказа, че доста по-малко хора композират. Далеч не е така. Далеч не е точно така. А, всъщност, следващия етап беше на твоите невероятни транскрипции, симфонични оркестрации на клавирни шедьоври, което също беше много активно през годините. Да, всъщност, още от малко, когато бях 5-ти клас, ме снимаха в един филм, където свирих финала на Грик концерт в зала България. И тогава за първи път чух за какво става дума човек да свири с симфоничен оркестър. И тогава започна моята страшно силна любов към оркестъра и се мечтах да изсвиря всички възможни концерти за пиано и оркестър. От малък започнах да чета партитури, да ги следя, да разучавам. Нещо, което не се учеше по това време, аз вече се занимавах с това и ми беше невероятна страст да усвоявам концепцията за оркестрация, кой инструмент къде звучи, кой тембър къде звучи най-добре, как се съчетават хармонии. И така лек по лека това прерасна в това да желая по-късно да пиша неща за оркестър, но вместо да композирам, започнах да правя аранжименти. Да. И да симфонизирам известни клавирни пиеси като Луна, Соната, Бетовен, Чайковски, Годиш времена, ги направих за пиано оркестър, без да променям партията на пианото. Просто добавих създавайки оркестрация. Всъщност. Да, основната идея беше не да се промени произведението, тъй като не е достатъчно съвършено, защото си е достатъчно съвършено. А да зазвучи с гласа и на симфоничния оркестър. Особено в една голяма зала, като зала България, дори има и по-големи зали, едно самотно пиано не може, няма пълния калибър да изпълни пространството. Да, и залата да експлодира от музикални фойерверки. Общо взето смисъл. И чрез оркестъра може да постигнем всичко това вече. Музикални фойерверки превърнали се постепенно в едно светлинно, уникално 3D мапинг шоу, което съпътства представянето на твоя първи авторски концерт «Галактическа фантазия». Абсолютно. Как, кога озря тази идея, преди още да се срещнете с Фондация Млад талант? Идеята да свира нещо, върху което да има нещо по-иновативно като визия е от много години, но още не знае какво да бъде. И в един момент се появи идеята да напиша този концерт. Той започва почти на шега, нали, както доста неща в живота. И нали, човек във времето преминава през всякакви перипетии, нали, позитивни, негативни, сблъска се с трудностите на живота емоционално.
И цялото това натрупване, нали, в един момент ти искаш да през своята призма да покажеш нещо като битка между доброто и злото. Нещо, което се случва във всеки един от нас. И разбира се, доброто трябва да победи, ние трябва да надмогнем, да наскочим себе си. И аз исках да напиш нещото, което да е експлодиращо, да приповдигащо, да разтърси хората и света по позитивен начин. Много е хубаво това послание, да, което цитирах в началото на анонса. Всъщност няма отново да те цитирам, но да, ти ще го кажеш с други твои думи. Ние сме част от нещо велико и животът е прекрасен, не е тривиален. Абсолютно. Красивата музика. Това е нещо, което исках да кажа с концерта. Да... Него... Идеята на него и на музиката е да бъде достъпен за, и за малки и големи, да не е скучен и тривиален, но обаче пък да не е и твърде сложен за разбиране. Да може от едно слушане да въздейства. И това мисля, че по някакъв начин е постигнато, тъй като вече на места, особено в Пловдив. Нямам търпение да покажем. Да, да, довърши си изречението и ще покажем. Особено в Пловдив, да, то е наистина една магия. Ако кажем, че хората не го познават, а после пляскат и викат браво, означава, че вероятно им е харесало. Сега ще видим заедно с зрителите на Анфас първия фрагмент от галактическата ти фантазия. Невероятна красота. Маестро, казваш, че има импровизацията голяма роля в процеса на създаване, креация. Да, самият жанр фантазия, той до голяма степен е свързан с свобода от към формата и в нея имам често импровизация. Целият ми концерт и цялата музика при мен генерално се ражда чрез импровизация. Свиря много на пиано, обмислям теми и хармонични ходове. В един момент достигна някакъв консенсус, намира някакви теми, почна да ги разработвам. И чуваш космическата хармония, да, в мелодията. Да, но според мен по някакъв начин ми влиза музиката отгоре. Тя просто, и аз се засвирам и лек по лека вече
след това почвам да нотирам нещата, нали? След като вече... Но първо я приемаш така от космоса. Да, по някакъв начин. Бих могъл така да се кажа. Не си единствения композитор. Даже да си призная, повечето хора, които пишат, творят музика в това студио, казват, че точно така се ражда. Няма механизъм, да. А има наистина връзка, вдъхновението, ами, да. И връзката с нещо божествено. Докато съм чувал, да, са два варианта. При някои други, те застават пред празни листи. Те са много дисциплинираните композиторите. Да, при мен е търсенето започва от пианото. То ми е магията, която ми дава всичко. Сега ще включим и дамата в нашия разговор. Борислава, вие сте застанали и Фондация Млад талант, всъщност още от самото начало до Георги, когато представи през миналата година за първи път неговия галактически концерт Зала България. Нали така? Точно така. Ние всъщност се познаваме с Георги доста преди да се реализира неговия концерт. И преди да има Фондация Млад талант. И преди да има Фондация Млад талант. Но се получи някак си естествено. В момента, в който Георги сподели идеята си за реализацията на 3D мапинг, това така ни грабна, че някакси просто нямаше как да не се включим. Правено ли е някъде другаде по света, нали? Категорично може да кажем, че това е първият концерт, който е с класическа музика и това е изцяло негова идея. В смисъл, Георги е човекът. Това е човекът, който... Човекът на бързите скорости и на новаторските идеи. Самият негов концерт е написан с тази визия. И някакси без 3D мапинга няма да има пълнотата. Кажете и за майсторите на 3D мапинга. Колегите ще ни пуснат да се вижда и на видео стената, докато говорите. Майсторите на 3D мапинга са едни изключителни млади хора от Electric Me, които мога да кажа, че са най-добрите в създаването на 3D мапинг. Това са хора, които печелят международни награди. Скоро се завърнаха от Токио, от един изключително голям форум, където спечелиха второ място, което е уникално признание. Признание, абсолютно. Много е лесно да се работи с тях. Заедно с Георги. Жори, заедно ли работихте в развитието на... Те вече бяха в течение на нещата. Аз бях написал първите две минути на концерта, когато направихме среща. И те чуха част от музиката в дигитален така формат, нали, както се изпълнява от компютър. И много ми хареса самото космично звучене. И много се вдъхновиха да участват в този проект. Да. Фантастичен проект. Освен, че беше смайващо първото представяне, тогава всъщност концерт се появи по повод 23-тото издание на Европейския музикален фестивал, когато ти го изпълни. Хубаво да отбележа, че наистина тогава проекта беше реализиран от Cantus Firmus и те ми повярваха и ми предложиха да направим тази премиера. Cantus Firmus стои и те подкрепя през всичките години. Да. И които те, по-нас, да. Немалко. И всъщност от тях дойде, аз споделих на Даниел Ханджиева тогава, тя е част от екипа на Cantus Firmus, с тази идея и то на кафе. Съвсем на шега ти казах, хайде ще направим премиера. И аз тогава изведнъж разбрах, че имам голяма отговорност да напиша цялото произведение. Нали? И всъщност, когато се достигна до премиерата, оставах може би две седмици и аз още не бях намерил човек, който да ми съдейства за 3D мапинга. Аз още не бях завършил толкова концерт. Толкова в такива срокове се случиха нещата. Последните три месеца завършва концерта. Между време трябваше да мисля как да се намери. Всичко стана на магия. И тогава Млад талант. Тогава беше времето, в което Георги трябваше да остане и да твори концерта си, а не да се занимава с организацията на подобно нещо. И това е момента, в който пък ние поехме нещата, защото както се вижда, това е нещо наистина уникално. Наистина. Много трудно може да се обясни въздействието на подобно нещо, докато не се види. Фондация Млад талант е създадена неотдавна, както споменах всъщност, да. С мисията да подкрепя младите хора това на изкуството. Това е нашата цел. У нас. Разкажете сега поетапно за дейността на Млад талант. Ще разказвате и в хода на целия ни разговор, защото много неща прочетах, сте направили и планирате. Всъщност Фондация Млад талант, както спонтанно се появи, всъщност може би някъде подсъзнателно идеята за създаването е седяла дълбоко в всеки един от нас. И всъщност създаването е моментът, в който осъзнахме, че има толкова млади, талантливи хора в България, които имат нужда от подкрепа и сцена за изява. И това беше моментът, в който всъщност ние решихме, че трябва да направим нещо по този въпрос.
Много правилно. Ако искаме да задържаме младите си талант или... Не, това всъщност е наистина нашето бъдеще. И ако ние сега не се погрижим за него, в смисъл, нашата цел е това да направим, да знаем, че ще осигурим едно качествено бъдеще, което ще представи България наистина по начина, по който трябва да бъде представено. И така вашата фондация пък се запозна с този отдавна вече не таен, таен да, оркестър. Да, тогава все още го имаше таинството при тях, наистина. Идеята да ги съберете с Георги. Но това може би беше една от най-добрите срещи, които имахме. Някак си се получи супер естествено с тях. И в разговорите, които проведохме, много бързо стигнахме до идеята, че всъщност може да работим заедно, може да сътворим нещо наистина прекрасно. Георги е човекът, с който говоряки, каза, че това наистина са музикантите, които спокойно може да включим в общия ни проект. Защото всъщност... Георги е отворен и преди, преди този проект към подкрепа абсолютно, на младите. Абсолютно, между другото, винаги го е правил. Да. Неговото отношението му и лекотата, с която комуникира с тях, са просто завидни. А сега ще ги чуем да. И тях. Не целият таен оркестър, но и ни четирима важни представители да. На талантливите музиканти от тайния оркестър. Здравейте! Ние сме Ясен, Мила, Ники и Алекс и сме част от тайният оркестър. Искаме да благодарим на TV1 за поканата и сега предлагам Ясен да ни разкаже малко повече за самия оркестър. Здравейте! Аз съм Ясен и всичко започна преди около година и малко в един слънчев ден на плажа. Аз, Ники и още две момчета, Боян и Борис, си говорихме как искаме да направим концерт с произведението на Емануел Сежурне, концерт за струнен оркестър и ударни инструменти. И Ники предложи да съберем състав и да направим собствен оркестър. И в началото на учебната година почнахме да раздаваме ноти по коридорите, беше пълна лудница, всеки идва и пита, ние даваме, обикаляме по цял ден и ето че няколко месеца по-късно се състоя и първата ни репетиция. Ники, разкажи малко повече за репетиционния процес. Поради огромният интерес към първия ни концерт и това, че доста хора не успяха да влезнат в залата, тогава решихме да направим втора дата. Всички бяхме на едно мнение, че това трябва да се случи. Втория концерт беше също абсолютно успешен, с препълнена зала и оттам нататък започнаха едни изяви, многобройни концерти, участия в телевизии, благотворителни събития. И в един момент ми звънна телефона, обади ми се Борислава, казва ми здрасти, ние сме фондация Млад талант, на които искам да благодаря за това, че ни се довериха. И ни поканиха да направим концерт заедно с Георги Черкин и той стана част от това турне. И сега давам думата на Алекс да разкаже малко за репетиционния процес заедно с Георги. Всъщност ние с Георги Черкин се познаваме още от преди това, тъй като всички сме възпитаници на Националното музикално училище Любомир Пипков и Националната музикална академия. Имали сме възможност да свирим заедно по различни концерти, но за пръв път със сигурност по такъв начин и по толкова близък начин работата ни върви изключително леко и приятно. Както целият оркестър сме семейство, така с него станахме доста близки приятели и със сигурност това се личи в музиката, която изпълняваме и атмосферата, която се създава на нашите концерти, за което сме изключително благодарни. Прекарваме време и преди и след репетиции заедно с него целият състав. Със сигурност може да кажем, че е много приятно и това наистина се усеща. Може би мило да продължи. Обстановката на самите концерти е наистина магическа лично според мен, защото те пренася в един друг свят с помощта на 3D мапинга, който се развива зад нас на сцената, проектиран от Electric Me, и цялостната комбинация и този синтез между визуалното и музиката, която ние изпълняваме, наистина няма думи, с които да се опише. Отново искаме да благодарим на TV1 и искаме да ви поканим на финала на нашата турне Галактическа фантазия, за да се потопите в тази магическа атмосфера, за която преди малко споменахме. Зала 3, НДК, 8 часа. Очакваме ви.
И отправяме специални поздрави към Жоро и Борислава. Чакаме ви на 21-и на репетиция. Нали, това беше всъщност и една изненада за Жоро. Как се работи с тези млади хора? Те казаха, че сте станали приятели. Да, аз това, което искам да кажа, че не знам дали благодарение на музиката или на това, че са млади и талантливи, просто не съм имал по-приятен репетиционен процес. Мисъл, репетиции, които виждам как те се вдъхновяват, с което мен ме вдъхновява още повече и се получава една невероятна синергия. И просто емоцията е... Ако човек се чуди дали е смислено това, което прави, това са били моменти, които съм си казал, това е абсолютно най-смисленото нещо в живота ми, което правя. Не мога да се сетя за нещо по-смислено. Къде репетирате, Жори? Ние репетираме в културен дом Красно село. Да им благодарим, те са дарите на всъщност на този проект. Не се насрежат изключително. Браво. Да. Те имат много хубави зали с хубава акустика и хубава база там. Другото, което непременно трябва да кажем, че освен огромната подкрепа на Фондация Млад Талант, проектът е подкрепен и това национално турне, за което сега ще говорим, от Министерство на културата. Да, да, абсолютно. Без тях няма как да се получат тези красиви концерти наистина, и проекти. Наистина сме им благодарни, защото те реално повярваха в проект, който е много иновативен и включването на младите музиканти е нещо, което не всеки е склонен да направи. Да рискува е силно казано, аз не бих казала, че това е риск, защото знаем на какво са способни тези млади, изключително талантливи хора, но Министерството определено застана зад нас. Благодарим ми. Наистина им благодарим за подкрепата, която ни казаха. Ами проверката вече в Пловдив и в Добрич се състоя, каза маестро Черкин, че с овации, бурни викове, браво. Каква ще е отликата сега в София? Те поканиха зрителите на 30 ноември да заповядат, вас на 21-ви на репетиция. Какво ще отличава първия спектакъл от представянето на Галактическата фантазия, освен състава, който сега е младежкия талантлив таен оркестър? Има ли изненади? Да, има изненади. Наистина има изненади. Ще включиме в... Има изненада, за която обаче няма да я разкрием напълно. Да. Ами не дейте, да. Един изключителен млад музикант. Няма да разкриема в коя сфера е. Отново трябва да има нещо тайнствено. Но ще бъде нещо изключително красиво и изненадващо за публиката. Наистина. Няма да го разкрием до момента, в който не дойдат да го видят на място. Ако мога така да се изразя, красотата, нали, както се казва, ще спаси света. И в нашия проект всичко е заложено на базата на красота, красива музика, красиви хора. Всичко от всяка сфера, всичко да е много вдъхновяващо. Млади хора, млада енергия, така, въздействаща музика. Веднага следващия фрагмент с въздействаща и музика, и визуална магическа картина. Отново от Пловдив. От първата част на концерта, за която ще говорим след малко. Въобще за програмата. Thank you.
видяхме всъщност тази красива визуална илюстрация към едно от популярните произведения, които представяте в първата част на концерта. Тук пък не са със звездия, а една премиерна виртуална изложба на един много талантлив художник. Разказвайте. Истината е, че всъщност това е едно от нещата, които допълва нашият съвместен проект, защото освен 3D мапинга, в България все още не е правена и виртуална изложба. В концертът е заложена предпремиерната експозиция Георги Андонов. Това е един... Кралиците. Тематично е, спрямо музиката, която изпълняват Георги и Тайният оркестър. Изложбата е предпремиерна, не е правена, не е показана в България. Предстои нейната премиера май месец в Vivacom Art Gallery. И това беше изключителен жест от страна на Георги Андонов, който е наш близък приятел, да ни предостави картините си. Той е човек с изключително голяма популярност, не само у нас. Мога да кажа, че предимно повече в чужбина. Повече в чужбина може би е популярен, за съжаление. Но мисля, че това пък е още един повод да направим видимо неговото изкуство. Мисля, че ще успеем да организираме, сега ще издам малко от кухнята, преди концерта, мисля, че ще успеем да организираме негова експозиция. Няма да е с кралиците, но с други негови произведения, за да могат хората преди концерта на зала България, някъде, да се насладят първо на една изложба. Да. След това ще последват изненадите в концерта и след това Георги и Тайният оркестър. Просто знам какво ще сътворят за публиката. Първата част на програмата, отново предполагам, разбира се, маестро, от вас е подбрана, така че да е в хармония с цялостното космическо пътешествие. Понеже, освен че концертът ми се казва Галактическа фантазия, с цялата продукция с това име, и фактически първата част, тя включва много известни произведения. Да, кажи, аз съм си записал, почвайки от Лунната соната. Да, всъщност, интересното в първата част е, че започваме с Луна и завършваме с Луна. Започва с Лунна соната от Бетовен, в аранжимент за пиано и оркестър, и завършваме с Лунна светлина, Дебюси. Така че имаме пак астрономически така... И отново да кажем, защото той е скромен, че всички аранжименти, които звучат в този концерт, са абсолютно на Георги Черкин. Това е неговия концерт. Това е един дързък подход от много време от моя страна, който обаче според мен е по-скоро вдъхновяващ за хората, тъй като, както казахме, тези симфонични аранжименти съвместно с пианото много обогатяват според мен емоцията и самата музика. Става по-магично, по-въздействащо. И така че първата част ще свирим известни... Там сме Захарната фея, Чайковски. Да, ще имаме дори... Валса на цветята, който звучи в шапката на нашето предаване. Валса на цветята, той е за огромен оркестър, обаче и там няма пиано. В моя аранжимент е за пиано и оркестър. Да. Също са, нали? А то се е наложило и самия таен оркестър да набере нови свои музиканти. Абсолютно допълнена, защото те са били по-малко. Прямо аранжиментите, точно така. Да. Ако мога да си изразя, всъщност първата част ще са магични, приказни и космически произведения, общо взето, които са... Някои от тях са доста познати на публиката, с това, че са много красиви и вдъхновяващи. И те така по някакъв начин ще подгреят за втората част, където ще чуят... моята галактическа фантазия. Галактиката, когато ще възпламени. Как посрещна Добрич за Пловдив? Разбрахме как преминава турнето до тук. Всъщност, показателя, който е важен, е публиката. Може би с едно изречение мога да обясна как е минал концертът в Добрич. Реакцията на публиката беше изключителна. И задавайки въпроса как е възможно тези млади хора да свирят по този начин и да звучат като един вече изграден симфоничен оркестър, да. Мисля, че дава отговор на въпроса. Георги Черкин го чакаха с нетърпение. Както казаха, от много-много години не е бил техен гост и нямаха търпение да го видят. Кога си бил последно в Добрич? Да. Нещо като 15 години, плюс минус 10 години. А в тази хубава зала... За първи път свира в органната зала. За първи път зала. В органната зала. Искам да кажа нещо. Добрич има невероятна база, имат невероятни зали, което трябва да се разработва. Ние в наша страна имаме много поле за действие за разработване на всичките ни така, и места за концерти, зали и така нататък. Да, нататък, още повече, че в София липсва, може би, се по-осезаемо липсва още една зала. А органната зала в Добрич е нещо като мини-копи на зала България. И като акустика, много и като усещане. Много добра акустика съм чувала, че има. Дори по-добра, бих казал. По-добра. Малко по-добра.
Не мога, въпреки че скоро звуча от първата част произведение, сега не мога да се въздържа да не чуем и от тази прекрасна на Дебюси лунна светлина. Заснета е в органовата зала в Добрич. За съжаление, само с една камера, един план липсва, но ще се насладим в близък план, пък на маестро Черкин и Дебюси. Жори, мислиш ли, че тази в момента тотално новаторска твоя визия, идея е бъдещето всъщност, начина по който ще се поднася класическата музика? Бъдеще. Абсолютно мисля, защото вече живеем в една съвсем различна епоха, където всичко трябва да е и визуално,
мисля, дори за младите, за децата, колкото и да е гениална една музика, на тях ми става скучно да гледат как някой си мърда пръстите и някой свири на цигулката. Обаче, когато има, го има това и се комбинира с музиката, това евентуално им въздейства много по-силно и затова... Не само на младите, аз съм убедена, че на всеки един в залата. Да, да, по някакъв начин визуализирането на музиката, дали с танц, дали с 3D мапинг, просто става всичко много по-пълноценно, много по-красиво и въздействащо. Да. Така че има нужда. Да, Борислава, предполагам, че фондацията... Още да поговорим за пътеката, по която върви Млад талант и за това, че, доколкото разбрах, след концерта в София е предвиден концерт в Лондон. Наистина към концертът на Георги има интерес и от вън, така да го наречем. Имаме комуникация с една от големите фондации в Великобритания, на която имахме честта да бъдем гости в началото на лятото. Фондация Tony and Guy, които проявиха интерес към концерта и обсъждаме възможността да го реализираме в Лондон съвместно с тях. Също така, така разговори с една швейцарска фондация, която се занимава с подкрепа на деца в нужда в България. И организираме, имаме идеята да направим същото събитие и в Швейцария. Като вчера в интерес на истината също проведохме разговор с една дама, която го каза, че от друга страна има интерес за този концерт да бъде реализиран в Букурещ. Общо взето разраства се, може би, мащаба, стъпките, че, които тръгваме. Колкото повече го вижда, толкова повече ще ви канят. Това с какво друго се занимава Фондация Млад талант? Фондация Млад талант се занимава, общо взето, подкрепя младите таланти в сферата на изкуството. Как? Организираме благотворителни изложби, подпомагаме участието на талантливи деца в концерти с утвърдени вече артисти. Освен с Георги Черкин, прочетах името на Зорничка и Ларионова. Точно така, това беше един от коледните концерти, които пак благодарение на Георги успяхме ние да вземем участие в него, подкрепяйки едни страхотни деца от музикалното училище Любомир Пипков, да, които участваха с Зорница и Ларионова. С Гергана Николаева, с Кристиян Чернев. Беше страхотен концерт, наистина. Не планирате ли нещо подобно за тази планираме Коледа? Много неща. Планираме много Коледа неща. Ама Коледа наближава. Наближава да Коледа, наистина. Сега. Планираме все още всичко е в процес на обмислене, тъй като ни се струпа малко повече организацията около нещата, но да, ние да, не спираме. Сега, нека 30 ноември да бъде фурора. Да, това ще бъде началото на Коледа. Нашето начало. Да, всъщност и финала на това турне. Искаш да кажеш, Жори, нещо за Млад талант? Исках да добавя, че имахме нужда, за такъв проект има нужда точно от такава фондация, каквато да. Млад талант, което да, наистина те застанаха зад мен и моите идеи. И аз за първи път се почувствах спокойно да мисля изцяло само върху творчеството, музиката, репетиции. И просто като човек има такъв екип, нещата се получават. Ето, както вече виждаме с това турне. Разбира се, по света големите артисти така творят, мислики за музиката и за изпълнителското си изкуство. Имат менеджери, подкрепа, да, както случва. Организиране на такъв проект, то не е само, не са само инструменти, не е музика. Не е... Със сигурност. Има 3D мапинг, има толкова много неща. Голяма логистика, много, всеки много град, всяка зала. Да, толкова е леко да се работи всъщност с Георги и с оркестър. Има една толкова такава лекота в комуникацията. Всеки всъщност един, който участва в този процес, някак си е, има една такава перфектна симбиоза и такава лекота. И на никой не дотежава нищо. Много е лесно. Наистина, колкото нали, да звучи трудно организационно, просто в момента, в който видиш тези хора, говориш си с тях и като видиш това, което се случва, просто всичко е повече от прекрасно. Искам още нещо да споменем, което се дължи и на финансовата подкрепа от Министерството на културата, предполагам по програмата, че на всички концерти, включително и за София въжи, предполагам, има преференциални цени за студенти, деца и пенсионери. Точно. На Вяра. Идеята от самото начало, всъщност и концертът на Георги, идеята е да привлечем повече от младата аудитория. Младата аудитория, която ще иска да слуша класическа музика,
А и на сцената са всъщност съвсем млади. Точно, да не казвам деца. Искаме да им покажем колко е вълнуващо да са на концерт с класическа музика, защото, нали, има ултра гениални симфонии, обаче те не са подходящи за човек, който не е толкова навътре в нещата. Не могат да ги грабнат. В смисъл, идеята на 3D мапинга, може би това е допълващия елемент, да може да привлечеме тези млади хора, защото когато чуят и видят, също толкова перфектно се завъртат нещата, че ти не можеш да го обясниш това, което се случва в този момент. Да. Колкото и да се опитваме да представим на хората какво да очакват, не можем до момента, в който аз не го видим. Аз да си призная, изгледах около 3 пъти целият галактически концерт и на своя компютър. Различно. Ето сега бързам втората галактика от втората част. Сега да покажем отново още един фрагмент с 3D мапинга, смайваща красота. Слушай. Борислава, какво ще се случи следващата година с вашето сътрудничество? Не може да не споменем фестивала Артис, който също работи в подкрепа на младите таланти, освен чекани изявени световни имена. И също и там, и в фестивала Артис, има протегната ръка към другите изкуства, като както и вие правите с виртуалната изложба, с книги. Литература. Това е една страхотна колаборация, която се получи между нас и фестивал Артис в последното издание, когато имахме възможността да се докоснем, така да се каже, до кухнята, до организацията на самия фестивал.
тяхната платформа всъщност адски много се докосва и доближава до това, което ние на фундация, същата е. И някак си установихме, че имаме адски много общи цели и стремежи. Това, което предстои, аз ще оставя обаче пак, това е момента, Ваня, да дойде да си го разкаже. Директор на фестивал Артис Ваня ще разкаже. Тя ще го разкаже по-подробно, а ви кажете но сега. Но това е една страхотна идея, в която в една вечер да бъдат изпълнени два концерта за две пиана и за три пиана на Моцарт, където участник пак ще бъде естествено Георги Черкин. И неговите аранжименти. Да. Да, може би като бис. Тъй като... Турския марш. Със сигурност ще има. Ние го имаме. Нещо. Много обичам в нашата програма. Да. Но ще бъде страхотно, наистина. Това как ще е... го организирате? Моцарт за три пиана. Ще го организираме. Ей, така, ще го организираме. Обичаме предизвикателствата, браво, ще го организираме. Кога през 2025-та горе-долу да очакваме? Април пролет или май. В смисъл, да, това е датата горе-долу, около която ще се случи. Това всъщност е замислено да бъде откриването на фестивал Артис. Този, да, концерт. Помня, Ваня Пешева, колко беше щастлива, да, и развълнувана, когато имахте среща не отдавна, всъщност отдавна, защото времето лети, но съм убедена, че тя е вдъхновена от вашето партньорство. Маестро Черкин, а освен предизвикателството на визуалната магия и галактическата фантазия, която предстои в края на ноември, над какво ново предизвикателство творите? Издай някоя тайна от твоята клавирна кухня. Те са много предизвикателствата. Те са свързани с концертния живот, нови композиции, нови аранжименти, предстоящи коледни концерти. Графика ми много... Вчера като каза, прибирам се за да свиря, сега за какво свириш? За много неща. Ами сега на 21-ви ще свира Моцарт концерт в Ла Мажор с филхармонията в зала България на 21 ноември. Така. Да. Освен, че си поканен на репетиция от тайния оркестър, които казаха, че те чакат на репетиция, вечерта си и на сцената на зала, да, България ще, да поканим, да, зрителите. Абсолютно. Да, вероятно, да, ще променим датата. Ще, да, бъде, да, на 22-ри, няма да бъде на 21-ри. Да. Става сложно. Може би на 22-ри. Съм на разположение вече. От рано сутринта. Той е машина. Да, така, това е първото, да, което предстои после. Нали, на 30 ноември, то всъщност концерта ни е в зала 3 на НДК. Зала 3 на НДК. Да. Това е много голяма разлика от зала България. Да, да. Значи през цялото време аз анонсирам зала България, защото си представим, да, това, което гледам. И ние си го представим и мисля, че това ще е следващата спирка. Но, да. Това е една много голяма, да, всъщност разлика. И децата казаха, че канат зрителите. Ето сега да си коригирам грешката от анонса, че зала 3 на НДК ще посрещне галактическата фантазия. Да. Добре, че ми, да, го, да, коригира. Иначе след това предстоят три коледни концерта. То е комбинация, по-скоро турне, с Гирган Николаева и Зорница Иларионова. Те ще бъдат в Кюстендил, Пловдив и София. София ще бъде на 12 декември. Каква е програмата? Коледна. Със сигурност има коледни неща. Сигурност. Пак в мои аранжименти транскрипти до някаква степен. И пак комбинация от известни произведения, които са познати на публиката, вдъхновяващи. Ще има и балет. Балетно студио Джулия ще постави своите талантливи балерини. И ще бъде пак музика и визия едновременно. Нали? Няма да има 3D мапинг, но ще има винаги пак това... Очевидно това, за което говорим, да, че трябва да върват в синхрон, да, вече музиката за душата и за очите, абсолютно, за всички възприятия. Да, да. А какво твориш? Не издадеш ли малко като композитор над какво мислиш? Ами, при мен е много интересно, тъй като докато създавах галактическа фантазия, аз си записах часове, аранжименти и разработка на теми и мелодии. Всъщност, голям част от темите са ултра универсални за допълнителни, така да кажем, музикални произведения. Може би има идея да напиша една суита от някакви прелюди за пиано, които са в контекста на галактическата фантазия и включвайки теми, защото те са много красиви темите. И след време да се добавят като едно допълнително произведение по някакъв начин. Това ми е като идея за сега. Имаш ли желание да започваш да преподаваш и ти като Зорничка, за която споменах, на младите? Не, че това, което правите заедно, не е и такъв вид дейност. Всъщност, дейност. Аз вече се занимавам и с това, макар че не толкова интензивно, колкото при нея. Дори
имах един майсторски клас през няколко дена. В букета, в кошницата на твоите ангажименти. И реално, всъщност, динамиката е наистина невероятна. Докато, примерно, онзи ден свирих в зал България с Местор Камджалов, завършихме концерта с моя аранжмент на трета част на Луна соната. Тя е утре експлозивна и издигахме почти на крака зала България. Беше страхотно, да. Беше страхотно, наистина. Остава ли ти време за твоите любими хобита, като планински, екстремни удоволствия, скорости, всичко, остава, което знаем, че обичаш? Остава, но много често това е лятото или в моментите, които няма концерти, и тогава си наваксам това време, после натрупвам тази инспирация, мога така да кажа. Ами да. И идва фази като този месец, където наистина няма празно, има постоянно нещо. То така и до Коледа и до Нова година ще бъде, разбрах. Да. Динамиката в момента е в високите скорости, обороти на сцената, а другите високи скорости са за лято. Да. И най-високата скорост и най-голямата форма на адреналин е всъщност именно свиренство на сцена, където имаме да изсвириме десетки ноти в секунда, те да бъдат осмислени, имаме един шанс да го направим, да не сгрешим. Това е, може би, най-големият адреналин, общо взето. Ти си ни разказвал, Анфас, като си ни гостувал, че всъщност пианиста, музиканта по време на концерт на изпълнение е под изключително натоварване, концентрация и губи много непълно. Беше казал колко килограми на концерт, примерно, сборът калории. Би казал, че скок с бънджи или висок скорост мотор е бледо копия на свиренство на сцена. Особено с един огромен концерт на Изус, както ти винаги свириш. Който не се докосна това, не знае за какво става въпрос. Наистина. Да. С какво да завършим? Още веднъж, Борислава, да поканим нашите зрители на правилното място и правилния час. 30 ноември, зала 3, Национален дворец на културата, 20 часа. Могат да дойдат малко по-раничко, за да се насладят на изложбата, която ще ги очаква. За това, да, стана дума, че ще има експозиция. Всъщност не точно Кралиците, но нещо друго, нещо ще, друго се ще бъде интересно. И ще бъде наистина незабравима вечер, която ще постави началото на коледните празници. Да, наистина това ще бъде точно последния ден на ноември, малко преди официалното откриване на Коледа, така да го кажем. На добър час. Благодарим. На Фондация Млад талант, продължавайте да развивате подкрепата си, да се множат проектите подобни на този. Благодарим с турнето много. На концерта на Георги Черкин. А на вас, маестро, много вдъхновение, много щастлива публика, бурни аплодисменти и малко повече време и за почивка. Много благодаря.